днес ще разкажем за оранжевия цвят и не случайно. Той действа много енергизиращо и ни развива иновативно. Предизвиква вълнение, ентусиазъм и е много енергичен цвят. Въпреки, че не е добра идея за хол или за спалня, този цвят е чудесен за стая за упражнения, тъй като ще извади всички ненужни емоции от нас по време на нашата спортна практика. В древните култури се смятало, че портокалът лекува белите дробове и повишава енергийните нива. Най-добре е да се използва като акцент според нас, защото твърде много от него може да ни накара да се чувстваме дори претоварени. Според хромотерапията, той е много полезен за стимулиране на кръвоснабдяването и повишаване нивата на енергия и щастие, което е нашето усещане за благосъстояние. Оранжевото се асоциира с просперитета и енергията на живота. Оранжевата енергия е съставена от червена и жълта светлина. Червеното осигурява физическата активност, жълтото стимулира ума. Смята се, че стимулира и лактация след раждане. Оранжевото е силен антидепресант и имуностимулатор. Може да го използвате в помещения, в които искате да повишите вашата работоспособност или творческия заряд. Балансиращо действие върху оранжевото може да окаже цветът индиго. И така, призоваваме ви да използвате нещо оранжево днес. Благодарим за вниманието. Ако видеото ви е харесало и харесвате цвета, споделете и запазете. А пък ще се видим в следващия цвят. Как беше, мами?